О, жена. На здраве. Ще правим ли влог за... На здраве. Ще правим ли влог за такъсо? Да. Правим. Айде. Alligatori vavakala. Alligatori vavaka. Alligatori vavaka. Alligatori vavaka. Папа, Стефи на карата ще чака 40 минути. Стефи, има време, ние ще пристигнем в 9, 10 и 15. То вече, още няма 8:30, та ще ни чака 40 минути с бурката. Сори, давай. Да. Really, I'm honestly just sad about my shoes. Слей. Кажи нещо на камерите. I don't know. Just там... Not bad, but not good. Not bad, but not good. Not bad, but not good. Във влака колкото роти правихме Мари... Ние бяхме най-шумни. Meanwhile... О, мъчи биби! Аз не съм гладна. Картофи и сионга. Нали така за сионка, ти не го ли чу? Или че си чула? Бе! Не дей го добавя в едит, не дей го кача в дизая. Просто не. Няма. Стефи останала в шок, разбирайки, че Ая я лъже, докато Ая се опитвала да се оправдае. Такъв кокос ме удари по главата. Но Стефи, продължавайки да бъде потресена в шок, казала следното. Браво на кокоса! Добре, но! Започнал разярен спор, след което... На! 몽게 내리고 sky high attitude going my crew 끌어올리지는 바지 좀 boom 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 step boom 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 빨리 내 앞에서 비켜 vroom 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 feel this heat full emoji bass 내 바지 끌어내려 drip 난 지금 멋인데 내는 것 같은 기분이야 lose it or spend it yeah 우린 1, 2, 3 거리로 surfing and I jump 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 하늘에 닿게 bring it down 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 무게를 내려둬 모든 선택은 매번 stereo You know no no what's in my pocket 내 주머니 속에 내가 먼저 가지는지 So watch me dripping that 흘러내려 slay In my baggy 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 jeans In my baggy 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 jeans In my baggy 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 jeans 여기 흘러내리지 You know what I mean Baggy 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 jeans Baggy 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 jeans In my baggy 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 jeans Baby you ain't know what is in my pocket Фрапе майстор. Слушай само
Но обаче май прекалих тук. По-такова става масло. Не стана така както исках. Може би, защото прекалих с водата, да. Добре, стига тук. Мали, цялата земя стана в захар. Слагаме да сложим и лед. Едно лече много. Много. Gracias. Хора, супер сме. Да ни приема. Моля да ти кажи, че ще. Да. В края на 5 Хора пак. Значи ще видим сега, нали, всичко отдолу и тук вече ми пада крака и го правя така и после пада ми го правя така. Да. А ти? Аз го правя като теленка. То, по принцип, аз мога така, ама... Take a bella for the dip. Sticky, sticky, sticky dip. Да, бе. То така ли? Аз го правя. Виж, той идва, трите веднъж, на втори път те обръща и се... Аз го правя. Ние сме в Joy Station. Не, тук е забранена зона. Run. Хора, пътуваме до Пловдив. С теб. Аз идвам с вас, нищо, че не съм си взела багаж. Чувствам се като звезда, от всякъде ми снимат телефон. Ние тук като репортери. Ние слагате двете синхрон. След 20 минути ще тръгне влак. 12 seconds later. Окей, гуш. Хора, най-сетне тръгнахме, най-сетне. На кой говоря си, нямам идея, просто тръгнахме. Вижте. Джаки! Не трябваше толкова силно да го... Не трябваше. Така? Да. Окей, бай! Meanwhile. Хора,
Чакам матито. Ще тренираме днеска. Аре, боже, камерата е ужасна. О, май гуднес. Боже мой. Без грим. Но той също. Ми се реве. Потом ми сега за София. Просто ми се реве. Ти днес рева, вчера рива, оня ден рива и всеки ден ревеш. Като подилче. Мога да кажа. Боже мой. Едно време не ходих на централна гара, слизах на друга гара и после ми беше объркащо на централна гара, защото има 100 000 коловоза, подлезци, не знам си какво, но вече свикнах. Ох, студено ми е, студено ми е. Чакай да снимам Юнка. А в тапа на другия край на света отишла. Bombastic side-eye. За 3 минути стигнах до нея. Вижте я. Не, че са кьорва много, но... Да. Как подскача. Да не му сгази нещо на улицата. Hello. Заключим на катерици. Улица Георгче Петров 306. София. Отиваме към залата. Имаме храна. Хора, няма да ви казвам това, какво стана току-що. Да ни споменавам името от Пернике. Илонка се казва. Аз пак съм с две дисплейта. Иначе... Хора, никога не снимите косата в ден на репетиция. Никога. Never and never. Данс ми разказва играта. Първият ни мъжки танц ни разказва играта, хора. Някой да пробва да го танцуваше. Няма да го. Никой няма да го пробва. И аз не знам на камерата. Ох, това се не е запознато, вече е мъртъв. Пътуване. Здравейте, хора, аз си забравя чанцата в парка. Боже, не се смуста. На здраве. Ще правим ли влог за... На здраве. Ще правим ли влог за тъкъсо? Да. Правим. Айде. Детето. Вече чакам да се учите. този ден направо ще ни убие. На здраве. Ако не кикам по време на джамп, не знам. Представете си джамп. Да, Стефи каза, че ни чакат. Така че сега Стефи ще ни вземе, защото Стефи нали е по-голяма от нас и кара кола. И ще отиваме направо на тъкъсото, ще се оправяме и след това ще ни е репетицията от 5:20. Нашата. И ще гледаме и другите естествено, защото сме селски какарки. You know. Много. Не знам, в момента сме четвърта събота подред в София. Събота? Не знам дали всяка събота идваме. Обаче сигурно сме четвърта седмица в София. Направо да заживея тук. Ей, тук, вижте колко място има. Има много място. Boom, boom.
Давай! Център! Давай! Дишай! Let's go! Знам,